Giveaway-те изглеждат като страхотна възможност. Пускаш пост, някой печели, всички са щастливи. Реалността? Три различни институции могат да почукат на вратата ти. НАП, КЗЛД и Комисията по хазарта. Ето как да не им даваш повод. Правило номер 1. Изисквай действия за участие. Споделяне, лайк, так, отговор на въпрос. Нещо конкретно. Без условия за участие, giveaway ти може да се квалифицира като нерегламентирана хазартна игра, а глобите там са солени. Правило номер 2. Внимавай с наградата. Над определена стойност, наградата се облага с 10% данък, като доход на победителя. Кой обаче внася данъка? Ти като организатор на giveaway. Ако не го внесеш, НАП ще дойдат да си го поискат, а като бонус могат да поискат и бърза ревизия на бизнеса ти. Правило номер 3. Ясни правила за спечелване. Кога, как и къде се получава наградата? Колко пъти се опитваш да се свържеш с победителя, преди да преминеш към следващия? Всичко това трябва да е написано предварително, не е измислено на момента. Правило номер 4. Личните данни не са дреболея. Събираш имейли, имена, коментари. Трябва да имаш ясни правила, как ги събираш, за какво ги използваш и кога ги изтриваш. Така ще си спестиш жалбите до КЗЛД и последващи глоби. Giveaway-те са чудесен инструмент за разрастване на бизнес профила ти, ако са направени правилно. Довери се на нас, екипът на KGK, да помислим за всичко това, докато ти раздаваш наградите.